такова. Давай. Да, тя ще те отсрами, Даре, с която пак ще си говорим за взаимоотношения, да. И дали битовите всъщност една от причината много често тези взаимоотношения да се разсъдат. Нищо, слушай и взимай примери, Даре. Да, Силвито Петко. Модерните връзки в днешно време са доста интересни, има отворени връзки, триадни връзки, в които са трима души. Ти какво мислиш за тези промени, които настъпват? Това е въпрос на личен избор, на начин по който човек задоволява нуждите си. Лично аз съм консервативна личност, но не мога да опрекна никой, ако е избрал да живее по този така нов, модерен начин. Стига да има любов, всичко е възможно и нищо не трябва да стои пред нея. Как двойките да разнообразяват отношенията си, така че те да не се превръщат в рутина? Няма рецепта за това. Ако в основата на всичко е едно приятелство, според мен е възможно. Не знам, ако знаех, може би сега нямаше да съм сама. Ти успяваш ли да спиш преди ново предизвикателство? Например, преди премиера на нов спектакъл? Не, аз съм свръхкритична, самокритична и никога не съм доволна от постигнатото. Удовлетворение в живота ми не се постига никога. Но пък за сметка на това, нали, вярвам, вдъхновена съм, давам най-доброто от себе си. Рядко спя, треперя като лист по време на всички свои изяви до ден днешен, но то пък изчезна ли това приятно, страшно вълнение за какво всъщност ще бъда в този бранш? Да, Силвия е мисля много права, че хората всички сме различни. Всеки има различен поглед над нещата от живота, отношение към любовта. Аз съм също като нея по-консервативна, имам някакво крайно мнение, другите са по-широко скроени. Така, това е много хубаво, защото е пъстър света. Но като говорим за рутина, аз пък не мисля, че чак толкова трябва да си мислим, че това е нещо лошо, нали, рутината, и че конкретно това може да разруши една връзка, защото пък и това да трябва вечно да измисляш нещо, да се подскача, нещо да се случва, и това е много натоварващо. Понякога рутината дава спокойствие и да, сигурност в една връзка. И ти, ако ти е удобно, ето ти си отиваш на работа, мъжа ми отива на работа, после взимаме децата, той ги води на тренировка, аз нещо друго, вечер се събираме, да, това е рутина, защото го правим всяка вечер, но ти го правиш с едно готино чувство и ти си чакаш това да ти се случи. Да, ама тя говореше повече за тия битовизми. И да ви кажа, те са много досадни. Каквато и любов да има изведнъж, ти защо не купи туалетна хартия? Ти защо не си платил сметките? Ти, не, наистина... Това е част от рутината. Сега, то е част от рутината. Въпросът е това да тази не е основа на спорове. Другата, за която защото, ти говориш, е да, защото много често възникват спорове за такива глупости. Не, че една двойка няма за какво да спори. Винаги има за какво. Но това е глупаво, е този бит и ти имаш усещането, че романтиката е изчезнала. Криси, възникват неприятни битовизми, ако няма любов. Според мен битовизмите са тихи убийци в една връзка, ако връзката по принцип не върви. Веднага давам пример. Вкъщи, когато чистим, си пускаме музика, измисляме си някакви шеги. Сега последния път, примерно, аз чистих прозорците и възстоя, пиеше безалкохолна бира. Видях, много беше хубаво. Да. Даваше ми наставления. Аз се опрекнах, че тя нарочно държи бебето в себе си, за да не може то да се роди. Почнах да изчислявам защо бременността при слона продължава 2 години, именно за да може женската слоница да вдигне ръце. Просто измислят си някакъв вътрешен свят, който да потънете, защото една връзка, реално, като се замислим, 80% са битовизми. Ти през 80% от времето шофираш автомобил, пазаруваш, чистиш, готвиш. Не може постоянно да сме на Гърция, не може постоянно да сме на Сент-Тропе. Аз съм бил във връзка без любов. Има, да, обаче те не издържат. Аз съм бил в такава. Бил съм във връзка, в която... Извинявай, само Дари да довърша. Бил съм във връзка, в която, да кажем, любовта е една цистерна, пробита с наряд, и аз върху огромната дупка съм лепил лепенки, подаръци, екскурзия. Да, за 2-3 ни вдига и после вие се връщате в тези битовизми. Ама с течение на времето, Жоре, става много трудно да чистите заедно на фона на музика. Ама не, виж, мисълта ми е такава, че за да се стигне до едно такова скарване заради това, кой защо не е купил туалетна хартия, значи нещата толкова са се обтегнали вече и толкова липсва любовта, че наистина за едно такова нещо може да се взриви цялото семейство. Но мисълта ми е, че аз пък не съм много за тая рутина, която, нали, в която се влиза. Да, тоест,
Когато двама души започнат да гледат в една посока, това не мога да го нарека рутина. Защото за мен лично рутината е тотален убиец на вдъхновението. И ако ти добре познаваш партньора си, можеш да го усетиш, кога почват да му потъват гимиите, и тогава можеш заедно с него да седнеш, да го провокираш, да измислите нещо, да се случи нещо. Тоест, трябва всеки ден по някакъв начин да се. Като цветето бе за връзката, така да се грижиш. Ще му сипеш малко водичка. Не, нали, не мога да сипваш постоянно вода, защото го удавиш. Хубаво, ще те вода. Днеска ще вода на Сен-Тропе, утре в Кан. На трети ден ще вода на Мол. Четвърти ден ще те вода там по хубавите италиански места, където се пие хубаво вино. Е, добре де, обаче ти ще свикнеш с това нещо. И стане рутина. И пак ще е рутина. И пак ще стане рутина, разбираш ли? Така че не знам. Ама рутина ти е натвореш малко негативен. Да, което Роми почна и може да казваме сигурност, може да казваме предвидимост, може да спокойствие. Ама става и скука. Аз също не съм много за рутината. Трябва да си познаваме партньора. Е, това е най-важното. Трябва да ищем. И най-важно, егото. Айде малко по-назад да остане. Ама помислете си едни нормално работещи хора, като извадиш съня, като извадиш работното време, колко време им остава да са заедно. То наистина е едно много малко време, в което... Няма смисъл да се кара. Защо го убиваш с някакви глупости, купил ли си туалетна хартия или не си купил? Ами да. Ми като не си купил, ти ще да купа аз. Ай, дори да се случи. Ама защото се обичаме. Ами така е. Ама ако не мога да те дишам, че се прибра от работа, с ръцете в джобовете ли се прибра, една туалетна хартия не купи и става... А, така. И аз ще излеза с Георги Блажев да пия по една бира. Просто любовта може да понесе всякакви битовизми и всякаква рутина. Безалкохолна бира, разбира. Айде една реклама, че имаме още много, много неща в днешното предаване.